Днес разбрах, че съм приета във всички университети, в които кандидатствах. Уоу. Нека върнем малко лентата. Всички ме помните от тук, нали? Днес съм поканила един малко по-специален гост, а именно сестра ми. Здравейте, приятели! Но нека я върнем още малко назад. Преди да знам какво е телефон и социални мрежи. Когато всички бяхме себе си, а всеки момент се изживяваше истински. Но ето, че времето мина и някак неусетно порасна. Видеята останаха спомен, а пред мен се появиха нови въпроси. Какво искам да уча, коя е моята посока и как изглежда бъдещето, за което мечтая. Сега започвам нова страница от живота си и искам да я напиша заедно с вас. Направо не мога да повярвам какво се случва. Мисля, че това е старта на една влог поредица. Много от вас се ме питаха кога ще качам отново, какво се случва. Ами ето, че е време да се завърна. Много ми е странно, понеже допреди година не очаквах така да се развият нещата. Но ето, че съдбата си е съдба и всичко се случва с причина. Не мога да повярвам, че ще прекарам 3 или 4 години в друга страна и то напълно сама. Но се радвам, че ще уча това, което съм си избрала и ще изпълня своите мечти. Днес е 14 април и за първи път имам съмнения какво да правя. Не знам всъщност дали споменах, но официално реших да следвам в Гронинген. Но някакси чувствам, че семейството ми, приятелите ми, дома ми много ще ми липсва и просто имам леки съмнения какво да правя. Видяхте предишното клипче, много се съмнявах какво да правя с живота си цялостно, имах криза. Вчера получих потвърждение от общежитието, в което искам да живея в Гронинген, което, честно казвам, много ме зарадва. Защото в момента има доста голяма криза с общежитията точно в Холандия. Днес е 27 април и започнах да създавам приятелства. Запознах се с едно момиче от Португалия, казва се Хелена, не съм сигурна дали го произнасям правилно. И днес ме добави в чат на всички момичета, които са записали международно право в Гронинген. Много се надявам в някои от влоговете ми да можете да видите Хелена и реално всички хора, с които се запознах днес. Анна Мария Петкова Валенченка, Хора, днес е 23.6 и правя малък апдейт, докато се оправям, понеже днес е рождения ден на майка ми. Бърз рекап за тези, които не са разбрали. Ще уча международно право в Гронинген, Нидерландия. Бях кандидатствала в 3 университета в Нидерландия, този в Хага, в Тилбърг и в Гронинген. И в крайна сметка избрах този в Гронинген. Ако някой от вас ще поема по подобен път, може да ми пише в коментарите. Та апдейта е, че вече имам купен билет до Амстердам, понеже няма директни полети до Гронинген. От Амстердам до Гронинген ще стигна с влак. И точно там ще се чакам с момичето, което ви споменах по-рано. Както видяхте, преди 4 дни си взех дипломата и оставих във фирмата, която ми помага да кандидатствам в чужбина, заедно с сертификата ми за владеене на ниво на английски язик. И много се вълнувам, понеже тази цялата документация е почти готова. Става доста малко до моето заминаване. Тръгвам на 8 август. И ако се питате защо толкова рано, реално учебната година започва на 1 септември, нещо такова. Аз отивам август първо, за да се адаптирам така малко към чуждата обстановка и съм на събитие там, чрез което ще запозная с още повече хора, които ще учат там. Пишете ми в коментарите, ако искате да видите какво ще се случи на събитието. Днес сме 8 юли и съм тук с Гери! Здравейте, хора! Отдавна не съм се появявала в този канал, може би от години. Не, реално от последните видеа си се появявала. Човек, последното ти видео... Кажи ми коя година е последното ти видео? Не знам. Бая време е минало, хора. Остава точно 1 месец до моето заминаване за Нидерландия. Много ми е мъчно, не искам да си го представям. Аз също не го осъзнавам, както вече ви споменах. Разбирам го, но сякаш просто не мога да го приема, въпреки че знам, че това е за добро. Ще създадеш много приятелства, много връзки, ще учиш, ще се забавляваш и най-вече, че ще учиш точно това, което си искала, защото това е много, много важно. Сега имаме едно запитване към всички, които са така с разделени сестри, братя, приятелки, приятели. Гаджета. Да, гаджета също. Ако вие сте в България, а вашия любим човек е някъде другаде, кажете ми как се справяте. В смисъл, имате ли примерно
ден, час, в който сте се разбрали да се чуете, примерно да кажем всеки понеделник, не че всеки ден няма да се извинимем, примерно, окей, да кажем всеки ден от 6 или 7 часа, когато и двете, да кажем, сме свободни, да се чуем. Има ли нещо такова? Дайте някакви хакове как да се справим по-лесно с тази раздяла. Цялостно от малки живеем в една стая, в един апартамент. Винаги сме били заедно, така е, просто сме ето така. Скачени съдове. Затова също искам сега да отправя една молба. Ако има някой от България, който често пътува до Холандия, моля ви, нека ми пише и да ходим заедно в Холандия и да сме си приятели. Моля, пишете ми в Инстаграм Geri_Петкова или на нея. Просто ще е страхотно. А ако ще учите в Холандия, също пишете и на нея. Да се запознаете и да сте едно така българско общество задружно и да си помагате. Това звучи много яко. Аз наистина не знам какво е това чувство. Не знам. Да, но ще идвам често, за да разбера какво е, тъй като моите студентски години не съм си ги прекарала в студентски град. Нямам представа какво е да си на общежитие, нон-стоп да си на дискотеки, барове. Нямам наистина представа, но сега ще разбера какво е да си холандски студент. Ето. Ой, много ще се радвам да си правим чести екскурзии до Амстердам, защото тя ще е в Гронинген, ти си им казала. Аз съм много близо до Амстердам, 2 часа с влака. А до Париж? До Париж не съм гледала. Това трябва да го обсъдим, защото тя ще е доста по-близо до Париж, отколкото аз тук от София. Защото, както знаете, Париж е любимия ми град. Не, няма да ходиш без мене. Ще хода сама. Ами да, хора, ще очакваме вашето мнение в коментарите, защото то ще ни е полезно и продължавайте да гледате този влог и се абонирайте за канала, за да я мотивираме да качва по-често, защото смятам, че съдържанието, което предстои да качва, ще бъде много полезно за всички ни. Аз просто си оставям тук в София и ще хода да рева, смисъл. Да, айде. Чао от мене. Това е реалността на хората, които заминават да учат в чужбина. Много ми е тъжно, че няма да виждам Телеса. Добро утро, хора! Сега е 4:33 и тръгваме към летището. Куфъра е пълен на макс, раницата ми е на макс, а как ще ги нося? Не ме питайте. Дойде и заветния момент, в който аз излитам и напускам България. Ако ви изглеждам леко подпухнала, това е защото вчера си изревах душата, защото ми беше много тъжно, че напускам семейството ми и приятелите ми. Това, което ме крепи, че все пак ще си се виждаме, те ще идват да ме посещават, аз ще се връщам за празниците. Ето го моя 23 кг куфър, който ще пътува сам. И така се сбогувах със своите любими хора. Никоя раздяла не е лесна. Особено тази, която включва хората, които са били до мен от ден едно. Вече няма да сме врата до врата, легло до легло, на един трамвай разстояние, а на 2000 км. Всичко мина толкова неусетно. Пускам се в едно преживяване, което си нямам и бегла представа какво ще ми поднесе, но това, което знам със сигурност е, че ще си го живея на макс. Моят път тъкмо започва и предстоят още много интересни моменти. Това е моят дневник за преместването ми в чужбина. Надявам се това видео поне малко да ви е докоснало и ако ви харесва, впуснете се с мен в това приключение.